Здравейте на всички, аз съм Молтенкс, с мен са Вали, Ева, Стаки и Зинга. Привет от нас, ще разцъкваме Hidden Agenda. Една игричка, която излезе още миналата година, обаче отново време се каниме да го направим, най-сега успяхме да го направим. Играта се играе само с телефоните ни на PlayStation 4 и играем благодарение на гатачето, поздрави на него. Ще правим, ще взимаме някакви решения, играта е направена от разработчиците на Until Dawn, които реално са направили и още една друга игра, която се казва Impatient, с която скоро се забъркам, тя пък е хорор на PlayStation VR. Изобщо лудницата е пълна, но днес ще играем Hidden Agenda. Ще взимаме някакви избори, ще, доколкото знам нещо, ще един с друг, ще се наблъгваме. Не знам какво ще правим точно, но играем с телефоните си. Пожелаваме ви приятно гледане и нека да се забъркаме с Hidden Agenda. Да, вижте ви! Нека да видим какво става, значи... Гледайте екрана. Само искам да видите кой цвят е най-якия на зимата. Нова игра точно. Нямаме запазна игра. Само контрол. Режим история. Приятно филм, го изживяване. Да, за тия, които не са осъзнали, играта е на български, има такава... В режим история играете за забавление. Работете заедно, за да разкриете престъплението и изиграйте историята, която желаете да видите. Ева ти готиното. Това сема започнаха тия на Франция интернационал. Аз направо съм в шок. Къде е на български? Много е готино, че е на български. Добре, всички трябва да цъкнете май. Да. Да. Така, аз съм цъкнал. Уау, аз съм сливалото, вижте как се движи. Всички трябва да се запомнят. Аз съм синето. Играта си може да се играе между 2 и 6 човека. Това е супер респонсив. Колко добре познавате приятелите си. Избирайте внимателно. От тях ще зависят решения на живот и смърт. Е, бах я, си стати честно. Кой най-добре запазва самообладание под напрежение? Плъзгайте наляво и надясно, за да преглеждате картите. Плъзнете нагоре тази, с която ще играете. Не, чакай, аз цъкам тук. Аз си избрах явно, без искам, а не искам. Аз не знам какво съм. Не, аз това май е моето. Кого става днес? Стаки, Стаки, що пълзираш? Да, ти. Знам кого става днес, кой. Ама... Добре, избрах. Какво трябва да избера? Кой ще има? Не, трябва да избера. Едно име излезе на другите. Не, трябва да ви кажа, защото сега ще ме пейтваш. Аз не знам с кого съм. В смисъл, аз просто слайпнах два пъти и то ми избра някой, сега не мога да си преизбера. Това е. Ето това е, както казах, от създателите на Антиотново. Там, да, взимаш решение. Всяко едно наше решение, ние доколко знам ще разследваме нещо. Всяко едно наше решение ще има значение на какво ще разследваме, какво ще се случи, какво ще разбереме. А той ефектът на Беберудата филма беше Сашан Кътчертон, нали? Да, точно. Да. Той има няколко между другите часа. Три са общи ефекти. Да, пичове, аз не знам с кого си на фикет. И аз. Той явно това е защитна фикет. Не го смисъл, няма. Аз дайте по шега на топ тим. Аз се предснявам да не стане его. Да, аз гледам. Даже в момента Мика е на... Не минава и по мен. Да, може да PlayStation е малко си. И явно намери тогава. Той... Не, смисъл, не пиква над половина. Е, добра, че си от предния купоната и после на PlayStation. Той някакъв човек е забързан там. По-скоро не е забързан, да се помни. Не, забързан и ще има проляща проблема. Да, ми се помняш. Окей, пичове. Отместе престъпления. Добре, че седна, след като изгледахме трейлера. Ще седна. Ще седна. Близо до Микър, 535, 1031, възможна ситуация с заложник. Препоръчвате повишено внимание. Описанието прилича на трапера. Това е трапера, аре. Това е на биография, виждате ли, тук си продължава. Да. О, имат ли Беки, Марни, Том Мес. За тези от вас, които не знаят, ние не трябва да си показваме един на друг. Готова ли си? Готова съм. Лесен арест. Арест по учебник.
какво правим? Супер яко е да не български. Гласувайте за даден избор, местейки курсора в полето. Как? Къде? Трябва да гласувате с мнозинство, за да продължи играта. Изиграйте карта за поемане на контрол, за да блокирате приятелите си и да поемете контрола на даден избор. Ще започнете само с една карта. Спечелете повече, като завършите търсенията и събитията за време. Това е на правила поемане на контрол, най-вероятно. При този избор можете да използвате своята карта поемане на контрол безплатно. Защо не пробвате? Как пое контрол? Никаква идея. Докоснете бутона за поемане на контрол по време на избор, за да поемете контрола. Горе има много. Как да действам? Как да действам? А чакай, сега чак, трябва да избирам. Хайде да огледаме, ще влезем през главата. И добре, еми... Сега еми... да избирам. Аз съм съгласен за... Нещо не е наред. Съгласен, да. Аз да огледаме. Тя пое контрол, когато тя пое контрол явно, тя не решава. Тя аз не бива да я. Но имаш трима ограничен брой пъти да пъдеш контрол. Добре, но все пак предлагам да сме демокрация и да... Да се разделим. И да гласуваме за този контрол. Аз поемам вратата. Независимо кой е накрая ще... Прозорците са мои. Режим в телка. Среща вътре. Това предния път или? Разгледам. Трябва да видим точно. Използвайте курсора, за да улучите мишената преди таймера да изтече. Който я улучи пръв, печели карта поемане на контрол. За да стреляте, всички трябва да преместят курсора си върху мишената. Мислете преди да стреляте. Не е задължително да откривате огън. Добре, значи можем и да не стреляме. Ръцете зад тила, без резки движения. Не, няма стреляме. Значи да го хитнем, бе. Ето... Ще стрелям. Не стреляй! Ей! Не ми изпробвай мерника! Няма да я нараня! Ох, да те моля, изведете ме от тук! А там още? Тремете го, бе! Горе ръцете, много ясно. Ръцете! Горе ръцете! Няма да повторя! Ой, така. Това решение зависи от приятеля, когато сте посочили за най-спокоен под напрежение. Той! Пусни батлака! Не, мърдай! Тебе, ба, той гледа към пистолета, ти го ти си! Ама само No Thanks има право. Другия май нашия. Това е сигурно, защото избрахме той да дойде с нас. Ако не бяхме избрали да дойде с нас... Издирването на трапера завърши драматично днес, след като полицията от трети район арестува основния си заподозрян – Джонатан Фин. Фин се издирва във връзка с поредица от зловещи убийства, които потресоха града и отнеха живота на няколко полицая. Очаквайте още подробности. Дами и господа! Обвиняемият Джонатан Фин е виновен, без съмнение. Вие трябва да прецените тежестта на наказанието му. Този мъж, наречен убиеца Трапер, тероризира обществото ни с серия от брутални убийства. Той залага капани върху жертвите си, превръщайки смелите ни полицаи също в жертви. Тези невинни хора са били убити само за да станат част от извратената игричка на Джонатан Фин.
Джонатан Фин се призна за виновен за всяко от тези престъпления. Моля, съдът да вземе предвид доброволните самопризнания на Джонатан Фин за престъпленията му. Той спести на семействата на жертвите проточване на делото и по този начин показа искрица на разкаяние. Затова моята препоръка е Джонатан Фин да бъде пощаден от смъртното наказание и вместо това да бъде осъден на доживотен затвор без право на замяна. Благодаря. Аз съм съгласен с това. Знам да решим да избирам. Да предпочитам някой да, вместо да го убиват, да се... Джонатан Фин. Да. Вие сте извършили престъпление от толкова изродено естество, че този съд няма друг избор, освен да ви осъди на смърт чрез летална инжекция. Съдът се произнесе. Опа! Според вас, кой е най-доверчив? Доверчив? Доплаш ще направим много добре. О, чакайте се. Тук ми е много сложно. Не съм аз. Ти си. Пак. Много интересно. Много е готино. Алемо! Защо? Алемо! Докоснете бутона за журнала в приложението си, за да проследите развитието на сюжета, да видите биографиите и да прегледате главните фактори, които влияят на историята. Felicity Gray. 5 години по-късно. О, те много бързо се развиват. Аз съм Рей Уивър, а това е Бълзелето. Нека открием предаването с нашия собствен градски злодей. Джони Фин, Трапера. Копането чака дръвника вече цели 5 години. На трапера му остават само 48 часа на майката земя и затова се зачудих. Ей, познавали ли сте някой от жертвите? Линиите са отворени. Слушател едно ти си. Хей, йо, таврата ми. Даже ще му е малко обвърженето на този кучи син, окей? Нещо бил претакан като дете. Това не значи, че ще си го изкарва на яките момчета в синьо. Разбирам, но и нашите ченгета не са с безупречна репутация, нали? Марни, например. Повишена до отдел убийства, смедал, трепач, уши хванала господ за шлифера и какво? Оказва се, че ръцете й са по-мръсни от наклошар. Прикриване на улики, неуместно поведение. Кой знае какво още? Мамка му! Май не се знае кои са от добрите. Окей, zero regrets ще е на български. Да. Много добре направим това. Господин Симеон Бангер гледа бигъп си. Дано всички сте имали спокоен уикенд. Имаме две нови жертви. Това са дузина активни случаи за последните две седмици. В серия сме и не е каквато трябва. Правим каквото можем, сър. Поне е. Някой от нас. Купел дак. Всички сме в един отбор. Трябва ми победа. Това е. Не, много е добър смисъл. Някой си е... Много си е... Беше. Да, някой много си е играл. Не се вързвай на Калвари. Откакто насочи вътрешния отдел към теб, той се държи като някакъв велик моралист. Просто вече не го забелязвам. Сериозно? Добре ли си? О, фак. Аз съм не съвсем. Да, и аз. Не. Да. Аз съм стъг. Не съвсем. От вътрешния отдел и те тормозят. Първото в света говорещо изпражнение с човешки ръст смята, че съм укрила улики. При други обстоятелства бихме били известни. Кофти. Но поне всички знаят, че то е лайно. Да. На твое място бих спазвал дистанция, докато разследването премине. Не давай поводи на вътрешния отдел. Не, да, много ясно. Да. Еклами. Елате. Ех, майко, тази е много добре. Надарена. Клякало е също. Клякало е, да, имам сега клякало. Знам, че е ужасно за теб. Да. Стига. Добро, Ченгези. Знам, че не си увредил уликите нарочно. Добре ме познаваш. Слушай, само ми кажи, че си добре, окей?
Добре помни какво идва след 48 часа. Екзекуцията ли? Заради нас. Заради теб ще го екзекутират, а това е тежко бреме. Те са го заловили. Да, това се случва 5 години по-късно. Ще ми пука за това. Ако мислите, че ми пука за Джонатан Фин, значи не ме познавате, партньори. Но искаме. Партньори. Получих съобщението ти. Отивам да се видя с клиента ти. За жалост не мога да дойда и аз. Не се радвам, че ще се срещна с Фин без адвокатката му. Знам. Благодаря, че ще говориш с него толкова бързо. Не му остава много време, нали? Да, така е. Ще ме въведеш ли? Как да бъде? Малко костели в орех. Бъди стратег. Чудесно. Някакви съвети? Трябва да го накараш да говори за Адам Джонс. Кой е Адам Джонс? По-добре да го чуеш от него. Имаш ли план? Аз съм за... Знам как да получа своето. Ще ти звънна. Не влизам с това в една стая. Адвокатката ви твърди, че имате нещо за мен. Давам ви 5 минути. Ако ме мотаете, си тръгвам. Мис Грейвс, не съм убивал никого. Преди обвинявах Бог за всичко. В Лас Палмас ли? Сиропиталището? Бяхме просто деца. Вярвахме им. Но вече съм им простил. Бог ни учи да прощаваме. Няма как да простите на злодеите, след като ги вкарате в гроба. Не това е прошката. Не съм убил никого! Фин, по-спокойно. Спокойно! Аз умирам, мамка му! И никой не знае истината. Какво имате предвид? Коя истина? Ще умра като лъжец. Гаден, мръсен лъжец. Истината за какво? Самопризнанието, убийствата, всичко! О, значи сега не сте ги убили вие. Свещеникът, санитария, кой тогава? Адам Джонс ли? Адам ми беше приятел в сиропиталището. След всичко, което преживяхме, кой може да го вини, че убива? Любопитно. Слушам, но ще трябва да ми кажете повече. Адам и аз. Преживяхме много гадости. Това сближава. Адам избяга. А аз подкарах дрогата. Щом излязох оттам, я подхванах. А след няколко години, или след няколко века, знам ли аз, Адам ме намери онлайн. Почна да пише пак и все да говори за старите гадости от сиропиталището. Каза, че знае как да ги накара да си платят. И си направихме уговорка. Аз ще се предам, за да спрат да го търсят. Ще прекарам няколко месеца в затвора и бам! Трапера утре пак. И не съм аз, защото съм на топло. Има логика, нали? Доста удобно. Удобно ли? Удобно е отец Румински да управлява сиропиталище? Като вълк в кошара. Нямате идея какво беше там. Стаята за игри. Е, той я наричаше така, но... Удоволствието от играта си беше само за него. Не я ли откриха? Не. Ами идете да я видите сама. Не знам дали сиропиталището още го има. А къде е той? Адам, сега? Никва идея. Как можем да го намерим? Да започнем от някъде. Знам едно място. Къде? Не, дайте да ви нарисувам карта. Това решение зависи от приятеля, когато сте посочили за най-доверчив. Давай. Ало. Не. Добре. И защото е най-довърчива. Не съм. Ние с това така съм прагал. Май се прецага. Ей, какво става? Ще обича го няма. Спри! Фин!
Не приближавай! Просто ме чуйте. Той наистина, ако иска да каже нещо, няма да ни намали нещо. Ако чуш се два дни умира и така нататък. Поне така си мисля. Няма сега, може някой да се опитва да го... Бързо бе! Ааа, мамка му! Ааа, лицето ми! Хей! Хей! Спокойно! Ма спокойно! Той някакво да куби, той умира след два дни. Аз си мисля, че искаш нещо да ни каже. Как мина? Ти как мислиш? Получих доклад за Адам Джонс. Бил е в Лас Палмас по едно време с моя клиент. Но е умрял в пожара, след който го закриха. Лана, твоят клиент се опита да ме нападне. Ясно? Той е опасен. Ако искаш да го изкараш оттам, няма да стане. Никога. Боже, съжалявам. Добре ли си? Да. Слушай, не ми е това целта. И защо ме изпрати тук? Ако кажеш съдията за Адам Джонс, може би той ще освободи временно Фин, за да помогне да открие Джонс. Лана, твърде късно е. Може да обжалва. Така само забавяме неизбежното. Адам Джонс е заслужил подозрение, Фелисити. Не съм искала смъртно наказание, но просто не мисля, че това е достатъчно, за да го предотврати. Фин не е добър човек, но той не е трапера. А ако умре, трапера остава на свобода. Мисля, съгласен съм, че не трябва да умира. Да. Права си да говорим със съдия Ван Стоун и да видим какво ще стане. Благодаря ви. Рано е за това. Решаваме един по-си как. Няма да умре. Кой е най-убедителен? Спорове. Охо. I know. Това ми беше първото, даже. Естествено. Кой избраха, че не видя? Сашо не е. Много благодаря, че ме приехте толкова бързо. Мис Пети вече ме уведоми за този Адам Джонс. Така е. Да, сър. Току-що говорил с господин Фин. По мои впечатления, запалиш ли една свещ под нечий задник, ще изкара балон през устата. Сър? Вярвате ли на тази история? What the fuck, man? Не ми е интересно. Нещо не... Не съм нямал. И аз съм нямал. Ако... А трябва единодушие. Няма фак. Добре, то няма значение с така. Че аз или ти... Съвпадението във времето определено е удобно, но... Мисля, че казва истината. Или поне не инвариант. За сега всичко се връзва. Някой говорил ли е с Джонс? Смята се, че е мъртъв от години. Това е доста невероятно, нали? Ха, дори ако Джонс съществува, откъде сте сигурна, че Фин може да го намери? Няма как да знаем, освен ако не опитаме, сър. Пълна сте с изненади, мис Грейвс. На мое място какво бихте сторила? Само приятеля, когато сте избрали за най-убедителен, може да направи този избор. Фак. Не е моя работа да избирам. Любимото ти. Не, така ще... Също така ще разгадаваме дали наистина той съществува, дали е умрял. Дали така? Да. Той може да ни помогне. Ако освободите Фин под въоръжена стража само за един ден, може да спасим невинен човек от незаслужена екзекуция. Разбирам. Добре, мис Грейвс. Аз не му вярвам. Ще постановя временно освобождаване под въоръжена стража. Може той да е убиец, но да има... Само за 3 часа, не повече. Ето 3 часа. Благодаря. Ало, Лана, няма да повярваш какво стана. Много ме изненада. Уау. Браво. Не съм Флиси. Ще отида в отдел убийства да им кажа. Браво. Не ми благодаряте още. Знаете ли какво може да е? Та адвокатката да му е любовница на това. Нищо чудно. И затова да я подскокоросва. Да, да, обаче аз не мога да разбера защо се води такъв разговор между прокурора по делото и между адвоката. Те въобще не трябва да имат... По този супер неофициален начин. Да. Ще къде съм отпускал? Скандално! Случаят срещу Фин беше направо бетон. Хванаха го с заложник за Бога. За Бога! Трябва да е била невероятна история, за да омагиосите съдията. Берете едно...
Ми, просто си върши работа. Е, не, е, просто си върши работата, детектив Калвари. Гледам да не пропусна нищо, което може да е важно. Знам, че тази идея не е на почет тук. Няма да ударя прокурор. Поне не и жена. Кой точно е бил Адам Джонс? Споменава ли е по време на разследването? Аха, имаше Адам Джонс в сиропиталището. Но знаеш ли, копелето загина в пожара, след който закриха мястото. Така че всичко приключи там. Фин има перфектен тайминг. Дали не лъже? Тук всички. Просто разглеждам всяка възможност. Да, ясно. А, не. Просто разглеждам всяка възможност. А съдията иска всичко да е непоклатимо. Напълно, постанови време на освобождаване под полицейско наблюдение, за да намерим Адам Джонс. Фин каза, че Румински е имал тайна стачка в сиропиталището. Наричала стаята за игри, там е провеждал своите извънкласни занимания. Звучи ли познато? Изобщо не. Бих помнил, ако са намерили нещо такова. Чудех се нещо, господин Хилари. И така, когато си анализирал телата на жертвите на трапера, откри ли нещо, което би означавало, че може да има друг заподозрян? Боже, това беше преди 5 години. Не мисля. Значи, няма причина да бъде заподозрян друг, освен Фин? Спомням си само изпращане на частичен анализ на уликите, защото господин Фин призна и всичко изглеждаше ясно. Имало е още улики за анализиране? Да, остатъчни следи. Имаш ли достъп до тези данни? Задръжте за една секунда. Защо изобщо разглеждате възможността да пуснете тази утрепка? Имало е мотив. Минал пресада в Лас Палмас. Мразил полицията. Дори открихме негов косъм като улика. Парка за каравани, нали? Това социалната работничка ли беше? Детектив Марни, бихте ли ми разказали още веднъж за онази нощ? Аз ще ви обясня. Две думи. Пропуснат шанс. Можехме да закопчаем Фин още тогава. Не, няма да е професионално. Не ви сте сатирископ. То е извънземно професионално. Аз искам да го чуя. Искам да го чуя от детектив Марни, ако не сте против. А, да. Катрин Хоуп е била социален работник. В сиропиталището Лас Палмас. Не знаехме, че Фин е държал. Кого бихте описали като най-смелият човек сред вас? Да, да. Лесно. Аз не гласувам за Малтекс. Получихме код 10-8 в парка за каравани Хок Хейвън до магистралата. Сигнал за взлом. Бях най-близо, затова отидох сама. Трябваше да е лесно, но... В онази вечер всички стояха на тръни, защото трапера сееше хаос. Всеки от нас можеше да е следващия. Интересно как ми разказват историята по-малко по-малко. Да, с тия ретроспекция е много яко. Супер яко. Да. И всъщност, еше и графиката е доста яко. Да. Until Dawn става. Колкото за PlayStation. Да, аз честно признавам, че никога не съм имал Until Dawn Experience. Точно така, точно по този начин. Това ме смазва от кеф, не се е базикал въобще. Много е добро, да. Много а там, тук не знам, но там всичките... Дай да потърсим, дай да потърсим. Брат, вали, тъмно е, мазно е, не. Да, дай да не влизам да. Нека да не бъдем като ние кретени, дето всеки път. Добре, не влизай там, не влизай там, и той във филма влиза там. Да, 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 да. Да си махнем един. Всеки един от героите е истински актьор, дигитализиран на образа. Тук ме хвърши да има някакво селена, че не ще има един елен, където ми трябва да... Бакуча. Доги. Защо път Доги не се разлага преди малко? Доги е реално, не знам. Защото сега светло може би се разлага. Доги, какви че се прав, че трябва да трябва да усеща. Тук 609. При експлозията съм. Отворен изход на пътя, без нарушител. Влизам в караваната. Не ми трябва подкрепения. Прието 609, повишено внимание. Как ти казвам, сега верам, че полицайка на някакви сама жена бе. Да. Тегово е, знам. Обикновено ли са двама? Да, обикновено са двама. Не, ма сега, за да е гадно е един. Да. Все пак трябва да ни напрегна. Търсете уликите, показани най-отгоре на екрана. Когато ги забележите, използвайте курсора си да ги маркирате преди таймерът да изтече. Ще спечелите по една карта поемане на контрол за всяка от тях. Уликите могат да ви помогнат в бъдеще. Намерете всичките. Изи. Добре,
къде ми показва? А, горе! Къде ми е? Къде е? Стъпки, чакай! Къде е курсора? Някакъв куфър. Е, ги стъпките. Къде са стъпките? Е, нищо не разбирам. Аз намерих някой ръцък много. Си е сайвен. Трофиран си е сайвен. Аз намерих стъпките. Yes, една, че, една, всичко сме намерили, защото бяха... Синк намери след стъпките. Много сме добри. Не сме най-големите детективи. Нотенкс намери се качиш. Едва са такива. А, да, се качките, да. И кой намери кабелите на маса? Бобини. What? Тук има някой брат. Това е тя с блок пъртля. Няма проблем. Всичко е. А ти се радва, че е Cool Strange. Да. О, не. Бебе ли? Това да го видяхме в началото на играта. Някой е бебе. Братата, бейби. Бомбата. Това не е. О, кой е това? Молиш и той пак им връзва бомби. Кингистър. Махни и това от устата. Не, не ти. О, те да знаеш дали ще гръмне, ако махаш. Помощ! Помогнете ми! Добре, добре, добре. Само по-тихо. Кой ти го причини? Бях в един бар и... Не знам. Събудих се тук. О, Боже! Не се оставяйте на битките без надзор. Какво става? Не, както по-бързо. Окей, окей, имаме се казвам. Когато сте посочили за най-скал, може да направи този избор. Само той тя. Обезреждаш, брато. Много ясно, че обезреждаме всичко. Помагаме на жертвите. Ще умрем. Така, ще отстраня брояча. О, мамка му. О, Боже! О, Боже! Четете ме от тук! Спокойно, моля ви! Бързо! Боже! Ако ми дадеш, цъкам веднага с поп. Насправя съм на ногти! Мамка му! Да, но да е. Ама май не се наранихме. Не, маникюра, спокойно. Новена биография. Поне имахме само една жертва онази нощ. И какво от това? Блъснаха социалната работничка две седмици по-късно. Не беше нещо, което искам да повторя. Фин сигурно те е видял. Офейкала без да си довърши работата. Изчезна така бързо, че забрави нещата си. Много смело, да, много смело. Много смело беше да отидеш сама. Просто си върших работата. И как свързахте Фин с местопрестъплението? Открих, че господин Фин е оставил косъм на мястото. Пуснахме тази ДНК в базата данни и той излезе като съвпадение. Бил е в системата? Фин гостуваше в участъка толкова често, че едва не сложихме името му на вратата. Когато ни информираха, че е засечен в някакво общежитие, случайно бяхме наблизо. Всичко направо ти пада в ръцете, детективе. Аз по него хванах. Чук. Опа! Мама меца се ядоса. Не мога. Аз да разбавам меца. Не ми помага меца. Аз мисля, че трябва да се опитам. Съжалявам, детектив, на поведението ви не ни помага. Извинете, но това беше мой случай. И аз вкарах човека в затвора. Коя сте вие? Да оспорвате качествата ми. Окръжен прокурор съм. Свършихме ли? Така, мисля, че отворихме достатъчно стари рани за днес. Случая с трапера не разтърси. Сержант... Проявихме достатъчно търпение. Имате ли още въпроси? Да, дясно, дясно, дясно. Дясно, да. Имаш ли достъп до съдебните записи за Адам Джонс? О, не и от смъртта му. Взети ли са проби, когато е прият в сиропиталището? Да, най-вероятно. Възможно ли е да съпоставим тези записи с уликите, намерени на местопрестъпленията на трапера? Ебавате ли се? Губите времето на цялото отделение, разбирате ли? Имам по-добра идея. Да оставим психопата да пукне на кушетката. Кавари! Ще накараме Хилари да проучи въпроса ми с Грейвс. Благодаря. Много
Хилари е съдебния лекар по случая с трапера. Да. Да, да. Така ли че два дни го убила, не? Е, Грейвс, да, исках само да кажа, че... Калвари е леке. Да. Няма проблеми. Ти ми помогна много. Съм по-мисля, че. О, да. Да, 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 да. Тук няма нужда да питате мен. Какво ще правиш до вечера? А, моля? Имам огромна купчина на папки в апартамента. Не ще мога да ги прегледам сама. Да, да, добре. Мога да помогна. Добре, звъни. Между другото, азиатката е истинска актриса. Кой от приятелите ви запазва спокойствие, когато емоциите се нажежат? Не съм аз. Кой запазва? Да, аз сигурно. При този вод двама от вас поделиха честа. Оха, смятай. Окей. Аз го съм троски. Капан за плъхове? Да. Има ги на всяко место престъпление. Някаква извратена визитка. Нямах идея. Скрихме го от пресата. Ще кажа чао и край. Мишена номер едно. Рупърт Уолш, грубаря. След като го убил, трапера завързал пушка за вратата на мотела и тя гръмнала полицая, който се отзовал в гърдите. Просто, но мръсно. Не гарантира, че ще убиеш полицая. Знае ли се още нещо за жертвата? Единствено той няма връзка с Лас Палмас. Просто местен пияница. Фин го нарече суха тренировка с наквасен тип. Това май беше идеята му за извратена шега. Но пък ако той не е трапера... И по дяволите. Този случай просто не спира да се заплита. Беки, искаш ли почивка? Напоследък трудно заспивам. Ясно за други нещата на много... Съжалявам. Други неща. Просто всичко това беше стара история. А сега пак гледам тези папки... Екзекуцията на Фин наближава, не знам. Трудно заспивам, когато всичко това е в главата ми. Добре, че всичко ще свърши преди да се усетиш. Да. Права си. Втората мишена е гаден извърг. Това е онзи, който бил децата до неузнаваемост. Лемей. Санитар в Лас Палмас. Няколко години преди сиропиталището от наркоотдела са имали огромно досие за него. Но не успели да му лепнат нищо. Хлъзгав копелдак. Трапер оставил тялото му в тъмна стая и напълнил лампата с експлозив С4. Ченгето, което дошло, натиснало ключа и... Да бъде светлина. Тук определено вдига нивото. Това е първото му убийство. Вече е по-изкусен, но пак не му стига. Трета мишена. Отец Румински, техния водач. Свещеник в Лас Палмас и главният насилник. Така твърдят? Да, така твърдят. Трапера го нокаутирал, отворил го и го напълнил с експлозиви, които да гръмнат, ако се раздвижи. Получихме запис от случая по-късно. Извратенякът накарал Румински да се моли на колене часове и да изповядва греховете си. Когато постигнал своето, се обадил на сержант Стелър. Познаваш ли другите две ченгета? Това беше моят район. Значи, те тримата, а ти си пристигнала първа при неуспешния опит, всички сте били от трети район? Убийствата бяха в нашата област. Доколко познаваше другите двама? Тоест, другите полицаи пристигнали първи? Достатъчно, за да не ги харесвам. Уметох се възможно най-бързо. Ами, ако първите жертви в случаите са били просто димна завеса, а мишените са били полицаите от трети район... Интересно. Да. Тези три ченгета не са били точно ченгета, за пример. Как така? В трети район имаше проблеми от химично естество. Другираха ли се? Да, и то много. Очудвам се, че това не е изникнало в разследването. Аз не. Както и да е, може и да имаш нещо. Какво става с теб и Калвари? Той определено се го проси.
Напрежението направо може да се реже с нож. Винаги съм искала само да се махна от тази дупка и да работя в ФБР. Щом събрах смелост да кандидатствам за обучение, познай какво направи онзи Лайнар. Не. Да, Калвари, непременно трябваше да се навре. Какво е направил? Каза, че аз съм прикрила улики. Аха, сега тече пълно вътрешно разследване. Дори когато не намерят нищо е разследване и означава, че не съм извън подозрение, а в ФБР не искат хора, които са заподозрени. Много лош късмет, Беки. Лош късмет? Баща ми беше герой в отдела. И в първата ми седмица той се гръмна. Лош късмет. Според мен е тази убийца. Не си чувала какво говорят за мен. Всеки път, когато влизам в стаята, го усещам. Вземат ме на подбив. Сигурна съм, че не е вярно, Беки. Няма какво да го отричаме. Очаква се да съм луда. Дъщеря на баща си. Беки, знаеш, че си добро ченге. Знам, че всичко ще се оправи. Бих искала да го вярвам. Аз съм сигурен, това убийца. Това е трапер. Според мен не е. Женския трапер. С... Скакане. Тук 125 на мястото на 10-16 сме. Влизам. Да. Като ти отдолу, там е колко са часа на пътене си. Тук е колко са часа на пътене си. Тук не сме в минало. А това е един от тия другите две чингета, които принципно са второ едно, така ли? Това е полиция. Има ли някой тук? Не. Тук се предснявам, че има някакви ивенти. И вие двамата ще избира. Колко е лайтскрин, аз гледам за обектива къв. Няколко видеокарти според мен е обектива. Си изрендим в 3D. Да. Боже мой. Не светвай лампата, печага. Хей, чувате ли ме? Да, сигурно. И реагираме даже. Защо не го свети с... Сведера, да. Случай, че и аз това е Вени Бепето. Са Вени Бепето. Ей, какво става? Беки, това... Какво? Не е добре. Жертвата е... Един от нас. Аз ще му проверя пулса, да видя дали е жив. Какво? Какво има? Все още разплитаме пълната каша, но получи се обаждане, имаше труп, появиха се следователи. Трупът беше скапан. Изглежда точно като убийство на трапера. No way, no way. Полиция? Кой? Как? Жертвата е Калвари. Какво? Не, това е... Това е абсурд! Не знам подробностите, още разпитаме кажата вътре е... Да. Доста тежко. Боже мой! То, където е... Това е скандално! За Бога! Не тя! Не знам, всеки си вади заключение. Взимаме си... Това ще търсим улики. Да. CSI. Още не е той, да знаете. Точно той е. Май малко е спал. Само почвам... Сашо, като ми набива... Извинете, бихте ли се отдръпнали от работната ми зона? Да, нали? Да. Благодаря. Доколкото можем да разберем, изглежда, че Калвари се е бил отдал на... малко платена компания. Платена компания? Да. Открихте ли я? Само неясното описание на управителя. Брюнетка към 20. Браво. Супер. Пистолета му е бил изпразнен. Целият пълнител. Но единствената кръв тук е неговата. И тази на полицай Монтесинос. Първият? Калвари беше нагласен с капани. Мамко. А, т.е. и двамата са наши хора. О! Какво търсиме? Капан за мишки, някаква картина? Има малка крава тук. Ей, стаки! Тя са.
Трябва да цъкнете на тях и тук на стената има нещо. Ще ги намери. Не успях да ги снимам. Боже мой. Аз видях. Наистина е той. За кратко време ги показва първо горе и после не дава да ги търси. Но трябва да задържиш после, като намериш, после трябва да цъкнеш върху него. Ти си намериш. Не, третото не го намерих. Аз го намерих, то беше отгоре отстрани. А, what? Най-слабия. Нали сме окей, да. Просто камера? Нещо? Нищо полезно. Не се прави убийцо! Колко убедено бачи. Ма тя не каза за камерата, бе? Да. Точно, защото е убийца. Беки, снощи ти звънях. Да? Не ми вдигна. Не ми се говореше. А, да, бе, да, или правих капани. Само приятелите, които запазват спокойствие, могат да направят този избор. Какво? Еми, тя беше с Фелисити. Еми, да. Прекарах нощта, вечерта, с Фелисити Грейвс. Работихме. Цяла нощ? Да. И? Знаеш как изглежда това, нали? Какво казваш? Всички знаят какви бяха вашите отношения, Беки. Боже, Карл! Само внимавай. Беки, моля те. Наистина ли мислиш, че бих направила нещо такова? Чуй се само. Не казвам това. Не, но е първото, което идва на ум. Имаш мотив? Беки, търси мотив преди всичко. Искам да те изключа. Той е прав. Да, в крайна сметка. Мамка ти. Това е лудост. Добре, това е лудост. Какво ти замислиш? Опитвам се да ти помогна. Да, да, аз мразех Калвари. Мразех го, но не по този начин. Беки. Това е ужасно! Това прави нещата милион пъти по-лоши. Не помагаш. Не помагаш. Това оневинява... Не, не, това е... Много ги усещам. За какво ще жертвам? Боже! Трябва да си разбрискал в цялата стая топича. Добре, това е краят на първа част. Вижте журнала, налейте си питие и натиснете кутийката, когато сте готови да продължите. Но тенк сте ли си или да си взема нещо да капваме, да ходим до... Добре, уважаеми зрители, това беше края на първия епизод на Hidden Agenda. Продължаваме съвсем скоро с втория епизод. Ако ви е харесало нашето приключение, нашите избори. Между другото, ако сте гледали или играли, може да кажете при вас как се е развило, да. Или как се е развило действието в това, което сте гледали. Надявам се, че ви е харесало това. Ако е така, може да цъкнете лайк, дизлайк, разбира се, ако не ви е харесало. И се видим скоро във втори епизод на Hidden Agenda. Чао, чао от нас! Беки убиеца! Цъкай там. О, много добро! Чао, чао!